Ще взривя община Монтана, а чиновниците ще залеят с киселина. Какви са тия твои думи? Да ти кажа на тебе. Заслужава не затвор, а Карлуково. Така се написали една прокурорка. Трябва да знаете. Пепа Йорданова. И написах и на нея, и на един следовател, че не са за затвора, а са за Карлуково. Това какво говори, господин? Човек без съвест не е човек. Той по нищо не се различава от едно говено, къде се ражда без съвест. Разликата е тая, че той оди на 4 крака, а па това съдия или прокурор оди на 2 крака. Така, работил. Червени, сини, зелени, жълти и ранни бембени. Така, това са недостойни българи без морал, които ликвидират собствения си народ. Национални предатели, мръсници и гадове. Ало? Слушам. Ало? Слушам, господине. Чувате ли ме, господине? Слушаме. Искам да ебават всичките майки на вас. Добре, първо свърши тая работа на майка ти, че сиромашката много зле е загоряла. Гори и тенджерата. Свърши работата с нея да разбереш какъв изрод те е родил. Това е. Друг вариант няма. Не, към вас, вие сте така интелигентен човек с чувство за хумор. Благодаря ви, господине. А това изрод го закарите в Холивуд, сложете го в клетка, нямате проблеми. Много хубав канал сте. Гордея се с вас. Благодаря. Години мършиве да ви ба майката. И добре, не, добре. Върви, свърши тази работа с майка си, покажи, че те е научила на нещо и продължавай. Това е. Там ще ти е най-сладко, при нея. Хем ще разбереш коя е тази изрод, където те е родила. Дай да му кажем 2 думи на това. Слушай ме, дивако. Слушай ме, простако. Кажи му. Слушай ме, шарлатанино. Какво Горчев и ние сме казали в тази студио нечестно и непочтено, бе? Какво сме оклеветили некой, бе? Бандити управляват България, а идуци това що виждаш и ти, бе? Мръсник, шарлатанин. Заслужаваш, Горчев, действително да те взриви и да те разстреля. За това заслужава. Не, моля, не призовавай. Към разстрелване той ще се самоубие, не ти. Не ти, остави. Сега.